до късни часове екип от ветеринарни лекари се борят за да спасят живот. Има диафрагмална херния, това ясно се личи, вижда се сърцето, няма граница между коремната и гръдната кухина. С висока стручност. Ето какво ще видим и в този епизод на Син кръст. Куче с рядко срещано заболяване постъпва за лечение в нощната смяна. Казва се Марс, защото е намерено в река Марица. Тя се заразила от пясъчна муха. Тестирахме и с дирофилариоза, което пък се е заразила от комар. Посещава ни едно от най-големите кучета за преглед с доктор Велев, а с него ще си говорим за предизвикателствата на професията и ще даде ценни съвети за стопани. Значи има ги и двете, да си ветеринарен лекар, със сигурност е интересно и вдъхновяващо. Това, че е свързано с страшно много психическа издържливост и с нескромно да кажа, с много качества, които трябва да има човек, за да може да се справи, защото трябва да се издържа на стрес, трябва да се издържа на напрежение, трябва да имаш много умение, за да оперираш, за да лекуваш животните. Сериозна инфекция в ухото на заек бък го води до операция и частична загуба на слух. И това нещо изисква по-специфична хирургия да се извърши, която днес ще направим. И нощната смяна остава по-натоварена от всякога с спешната операция на гръбначен стълб на куче Рива. Графикът на клиниката е натоварен. Днес е преминен за операция заек бък. Заекът е с тежка инфекция на лявото ухо. Неговият лекуващ лекар, доктор Милушев, е назначил да се извърши булотомия. Също така ще бъде и важен ден за доктор Кьосев, който трябва да извърши операцията. Това с доктор Милушев да видим заека как се чувства преди операция. Доктор Милушев, той е ваш пациент? Да, зайчето е с усложнен отит, преминала на практика към среден отит. Ситуацията само медикаментозно няма потенциал да се разреши. В момента се чувства добре, жизнен, активен, храни се, но не може да си държи главата изправена. Ако е оплашено, но като цяло е добре, лявото ухо се вижда, че има замърсяване вътре, изтича секрет, навътре е пълно с гной до средното ухо. И това нещо изисква по-специфична хирургия да се извърши, която днес ще направим. И реално се движи добре, но вестибуларният апарат е малко афектиран и затова не може да си държи главата си изцяло изправена. Тук е от 2 седмици лечение, 2 седмици и нещо. Забелязахме, че започна да не се храни редовно и му падна някакси ухото изведнъж. Изведнъж клепна и дотам. После дойдохме тук на преглед и установихме, че е заболяване. Зайка е почти готов. Често ли правим операции на зайци? Сравнително често, да. Какви други операции на зайци сме правили? Идват за кастрации, за проблеми по пикочно-половата система, пикочния мехур и понякога и по кръвосмилателния тракт. Това са най-честите им операции и абсцеси. В момента няма да извършваме, т.е. рутинна операция. Не е нещо, което се случва често. Много малко стопани се навиват на операция. Бък е опоен и започва съществената част от подготовката преди операцията. Но доктор Милушев забелязва, че заекът изпитва известни затруднения с дишането.
пригласяваме един от най-малките пациенти, един от най-големите ни пациенти, влиза за рутинен преглед с доктор Велев. Какво става? Ами тя от малко, може на 3 месеца е имала травма, ударила се кръгва някъде тук и имаше пълно пусна с кръгва, след което... Дали добре, мога да питам? Да, няма проблем. Браво, да, спомням. Слушайте. Имаше пълна пустота с кръгва, след което се възстанови на около 85%, но остана забавен рефлекс. По-скоро вече личи, когато е по-изнорена, завлачва кръга или на такава повърхност се чува как се опира ногото. Да. Завите на някакви проблеми с други крака? Не. Тя не стъпва направо с него, леко го замества. Важно се диференцира дали става въпрос за неврологичен проблем или за ортопедичен. Аз се разходя навън да видя как е в нормална среда. В нейния случай става въпрос за неврологичен проблем и ясно си личи. Най-лесното, което хората могат да се ориентират е, ако размишляват върху това нещо. Когато кучето е с ортопедичен проблем, обикновено изпитва болка. Щади кръка така, когато го натовари, боли го и не стъпва добре на него. А когато проблемът е неврологичен, обикновено няма добра връзка между главата и кръка, т.е. кръка не се ползва адекватно, дали ще се влачи по пода или ще стъпва високо, хиперметрия се нарича, сякаш марширува, или това би било признак на неврологичен проблем, а не на ортопедичен. Интересното при ракша е, че е съвсем стандартно бебе, макар да е 50 кг, е супер игриво и доверчиво животно. Изглежда, че се възстанови напълно, защото ако е фиброкартилагенозен тромбоемболизъм или тази диагноза, която са поставили някъде другаде колегите, при тази диагноза животните се оправят. Наистина за кръка нещата ти вървят добре. Въобще няма причина да се притесняваме или да правим някаква образна диагностика. Но в рамките на още месец-два, ако има някакви дефицити, ще мислим, може да правим по-сериозни неща, но по-скоро нещо, ще се оправя и си личи. Няма болка. Проблемът е чисто неврологичен. Повече от хидротерапия, всички такива случаи тя няма как да не върви. Ортопедичната консултация е към края. Доктор Велев дава последни съвети преди изборна част за хидротерапия и очакваме да видим Ракша в хидрованата съвсем скоро. Връщаме се обратно при заек бък. Той е стабилизиран и вече е време операцията да започне. Най-често напрежението идва от големия обем работа и от това, че искаме да сме на фокус във всеки един момент и да сме адекватни и полезни. Въпросът е, че е трудно.
За тази почти двучасова операция доктор Кьосев трябва да работи изключително прецизно през цялото време. Тук всяка част от ухото е на милиметри и с размери по-малки от грахово зърно. При зайчето това, което се наблюдава, е инфекция на средното ухо. Често се натрупва секрет, който е необходимо, за да може да се лекува успешно, да бъде отстранен от там. Това нещо става, като се направи една операция, която се казва булотомия, представлява отваряне на средното ухо оперативно с цел отстраняване на това съдържание, след което затваряне на тъканите и практически антибиотична терапия, за да може да се излекува. При булотомията е необходимо да се отвори средното ухо. Първоначално при зайците това нещо става, като се направи разрез на кожата, препарират се тъканите, идентифицира се ушния канал, отваря се средното ухо, кюретира се, представлява едно изгребване на този материал отвътре с инструмент подобен на малка лъжичка, след което се промива и се затварят тъканите, послойно се зашиват, за да може да оздравеят. Има шелове на подкожните тъкани, разбира се, за да може да се осигури адаптиране на тях и да се създадат условия за зарастване. Тук приготвяме обезболяване на зайчето. След дългата операция остава Бък да се събуди изцяло, като той ще остане през нощта за наблюдение и ще бъде изписан на следващия ден. Денят е тежък и друг пациент на доктор Кьосев постъпва в клиниката с сериозни симптоми, като парализа и загуба на чувствителност в задните крайници. Куче Рива от порода Кокер Шпаньол, което е с оплаквания, че от вчера лека по лека е започнало да завалва и да завелича задните крачета. В началото започна с очистено дишане, видимо изпитваше болка, отидох да я видя и вече беше започнала да заваля крачетата. По стълбите към улицата вече падаше по стълбите. Това, което се случва е, че има заболяване на гръбначния стълб и гръбначния мозък, което е бързо прогресиращо. В рамките на 24 часа от лек дискомфорт се стига до парализа и липса на дълбока чувствителност. Това е най-тежката форма на неврологичен дефицит. След консултация с ортопедът ни доктор Димков е оценено нивото на спешност и е взето решение Рива да влезе за операция веднага след прегледа с екип от нощната смяна. Операцията на Рива е успешна. Доктор Димков прави финален скенер, за да огледа гръбначният стълб. След тази операция можем да сме доволни, че смяната приключва успешно. Здравей, съсел! Хай! Камера! Екшън! Лампи! Нощната смяна става по-натоварена от всякога. Неочаквано постъпва за прелет при доктор Неделчева куче на име Мар, която се оказва с рядко срещано заболяване. Хубава е Марица да стигна до другия бряг. Видяла някакви хора, да? Да, някакви. Марица. И един дядо я взел. Обаче дядото нито има финансова възможност, нито може да направи някаква организация да се събират средства, нито нищо. Имаме куче, което е намерено в Пловдив в река и сега го диагностицираме с лайшманиоза, което е характерно обикновено за топли региони на България. Повечето случаи са диагностицирани в Гърция, но сега имаме такова живот. Казва се Марс, защото е намерено в река Марица.
много характерен за лайшманиозата е периорбиталния блефарит, т.е. след това опада козината около очите, има много тежко възпаление, има увеит, възпаление на самото око, цялото тяло е на крусти, опашката е без козина, но може би е под 10 годишна, може би дори да е на 5 или на 6. Векторно преносимо заболяване, т.е. с преносител, т.е. преносителите са пясъчните мухи. Животното има и дирофилария. Тя се причинява от комари, така че още е рано за прогнози. В следващия епизод дали рева ще проходи и как се възстановява. Куче Мар на преглед при кардиологът ни доктор Гинчев, на дерматолог и на преглед за очите. Също така ще бъдем на хидротерапия с доктор Пеев и ще получим повече информация за процедурите.